Николов. Мръсни предатели, когато си мислех, че сте зад мен, това или поисках. Сега се молите да не ви оставам, но всички предатели, майка им бавам. Всички се правихте на приятели, обаче сте предатели, взимате каквото си поискате. Всички с теб само за една пара и заради една кола никой не е вярен. Вяра на Господ си имам всичките. Всички ви мразя като шибани балъци сте, шибани балъци. Прогреса над нещата, никой не може да ме спре, това са нещата. Паля си и фаса, карам си колата, боли ме кура, за вас стоят нещата. Стоят зад мен много хора, много истински приятели, а не долни като вас предатели. Никой не беше зад мен, когато плаках или когато имах рамо, това ли сам? Тогава бях сам и си мислех какво да правя. Последните пари ги имах за училище. После станах мъж на прогреса. Станах голям мъж и това си изкарах. Сега си изкарвам парите от честни неща. Не продавам дрога или каквото мислите някаква неща.